Господин Христо Друмев бе освободен по негова молба и поради изтичане на мандата на предишния надзорен съвет. Получи грамота за особени заслуги, почетен знак и той остава един от нас. Надяваме се на неговата помощ и съпричастност, такива каквито той засвидетелства към Левски от 1940 година. Избран бе надзорен съвет в състав моя милост, колегата Александър Ангелов и Минко Герджиков, който поканих да остане. Гласувани бяха и промени в устава, които отразяват увеличаването на капитала, непаричните вноски и увеличават състава на управителния съвет до 7 члена. И аз се посъветвах с колегите акционери и възнамерявам да предложа на надзорния съвет на първо време управителния съвет да се състои от 4 души, от 4 лица, като в перспектива бъде попълнен до възможността, която ново изменение устав дава, до 7 души. Членове на управителния съвет ще бъдат Иво Тонев, на когото имам съгласието. Той ще бъде и председател. Господин Баждеков ще бъде единствен изпълнителен директор. И на първо време в управителния съвет влизат като юридически лица двете структури на привърженици. Националния клуб на привържениците и тръста Синя България. Подчертавам, в рамките на няколко месеца състава на управителния съвет ще бъде попълнен с още качествени хора, които да изпълнят мисията, която ще им бъде възложена, именно активизиране работата на управителния съвет, развиване на всякакви възможни стопански дейности с цел повишаване на приходите и така нататък. Другата новина е, че днес плащаме по-голямата част от още една заплата на първия отбор. Това го организирал господин Баждеков вече. И третата новина е, че след обед предстои да се срещнем с Димитър Димитров, заедно с Георги Иванов. Това е въпроси. Това са прекрасни неща за бъдещето на Левски. Въпросът е към настоящия момент от изходна позиция, в която ще намира и отбор, и въобще Левски като институция, как стоят нещата, ще ги има ли, ще го бъде ли и ще има ли всичките възможности за най-пряко това, което виждат хората, отбора на терена, наистина отбора да покажат, че ги има, че е жив. Значи аз ще кажа, ще се опитам да отговоря на част от нещата, на другите Георги, на който Иванов, на който имам пълно доверие и той ще отговори по спорттехническата част. Значи Левски го е имал, има го и ще го има, колкото и банално да звучи. Клуба е имал тежки моменти в историята си, но винаги е оцелявал и се е връщал на голямата сцена по-силен. Аз съм убеден, че и това ще се случи и сега. Факт е, че в момента финансовото състояние е силно затруднено. Имаме известно закъснение с заплатите. Имаме все още неяснота по спонсор за следващата година. Но аз съм умерен оптимист. Не бива обаче никой да се прави илюзиите, че това, което беше в Левски, начиная от август 99-та година, когато господин Чорни чрез МТЛ взе мажоритарния пакет и аз продължих щафетата, ще продължава. Имам предвид непомерни разходи за заплати, неразумни разходи за привличане на недоказани футболисти, пренасищане на щата, така, липса на достатъчно разум при харчене на пари, казано най-общо.
Това, което говорихме на вчерашното събрание, е, че бюджетът ни на следващата година не бива да надхвърля 8 милиона, от които лева, от които максимум 6 милиона да бъде фонд работна заплата на първи отбор, юноши, които получават на полупрофесионални договори или на стипендии пари, треньорски състав, премии и щат, административно-управленски персонал, включително и данъците, които ние плащаме за наши сметки на първи отбор, и около 2 милиона за дейност. Това е положението. Като тези пари с помощта на спонсори, на благодетели и на рязко увеличаване на дейността, ние се опитаме да ги осигуриме и факт е, че аз оставам и това продължава да е моята мисия.